Димитър Иванов Стоянов. Известен под псевдонима Елин Пелин, той е един от най-популярните български писатели. Започва да пише още докато е ученик. Централно място в творчеството му заема описанието на българското село. Това е и причината да го наричат певец на българското село. Автор е на редица хумористични разкази, в които се оглежда дяволитият български селянин, готов да се шегува и в най-тежките моменти от своя нерадостен живот. Елин Пелин усмива и изобличава с ярък реализъм чревоугодничеството, пиянството, алчността, лицемерието. Част от неговите произведения са Гераците, Ян Бибиян, Ветрената мелница, Дядовата ръкавичка и Андрешко. Заедно с Пейо Яворов, Елин Пелин е пазител на хранилището на Народната библиотека в столицата, а по-късно и директор на къщата музей на Иван Вазов. В историята остава като човек, който преживява повратностите и динамиката на действителността в България. Един от най-заслужилите културни